Калофер бе отбелязана 143-та годишнина от героичната гибел на поета-революционер Христо Ботев с митинг поклонение. Церемонията започна с изнасянето на знамето на Ботевата чета от Национален музей Христо Ботев с военен ритуал от представителната рота на 61-а Стрямска механизирана бригада. Събитието уважиха политици, общественици, военни, жители и гости на Калофер. Днес ние се прекланяме пред великия дух на Христо Ботев и отдаваме почет на нашите предци, дали живота си за свободна и независима България, заяви в словото си кметът на община Карлово, доктор Емил Кабайванов. 2 юни, освен като ден, в който отдаваме почет на загиналите за свободата и независимостта на България, ние се прекланяме и пред един велик дух, пред един велик българин, Христо Ботев. Човека, който въплати в себе си силата и чистотата на българския дух, жаждата за свобода и с жертвата, която пренесе пред алтара на България, той превърна тази жажда за свобода и този висок дух в наш пример. Да говориш за Лев, за Ботев не е трудно. Защото Ботев от най-малките ни, от най-ранните ни ученически години, когато за пръв път се срещаме с стиховете на Ботев, той влиза в нашата душевност и остава до края на нашите дни. Защото който е чел неговите стихове, който е чел неговата публицистика, винаги си спомня неговите завети. Той казваше: Европа и политическата реалност дава свобода и самоопределение само на този, който може да я постигне сам. Казваше и още: това няма да стане чрез европейската дипломация и съзерцание. Това ще стане чрез протест, бунт, въстание, революция. И още нещо. Последното негово писмо на кораба Радецки. Какво завещава той на нас, потомците, в това писмо? Той казва: на нас, въстанниците, благородството и юначеството са водещите каузи. А да си юнак в онова време не е лесно, защото над главата ти виси меча на поробителя. Но да си великодушен е още по-трудно в онова страшно, бунтовно и жертвоготовно време. И още нещо. Работете, братя, работете. Днес е времето да покажем нашите способности и нашия патриотизъм. Бързайте да запишете имената си в историята на българското освобождение. И като добавим към това, че Ботев бе учител, бе поет и публицист, бе професионален революционер, без да бъде военноначалник, без да има един ден завършено военно дело, той беше тръгнал на жертва с 200 юнаци. Защо? Защото обичаше безпределно отечеството си. Защото искаше да даде пример на стотиците хиляди българи, как трябва да бъде извоювана свободата на отечеството. И затова, скъпи калоферци, уважаеми гости на Калофер, ние възприемаме Ботев като наш духовен кумир, като личност, която обобщава въжделенията на поколения българи за свобода и независимост, като наш духовен водач и пример, и той ще остане такъв и за поколенията.
Ботев ни е необходим, за да издига националното ни достоинство, подчерта в речта си заместник министърът на образованието Таня Михайлова. Преди 143 години един непокорен дух, който и до днес вълнува сърцата и умовете ни със своята възвишена любов и изгаряща сила, дързост и родолюбие, отдава живота си за свободна България. Христо Ботев е бил човек, роден и предназначен от необяснимите стихии, да бъде голям човек, да води подире си тълпите, да заповяда и да прави епоха. Неговото дело и слово заема централно място в историческата памет на народа и вдъхновяват със своята отдаденост и жертвоготовност. Той вярва пламенно, че свободата се изгражда в душите и сърцата и го показа на дело. Вярата на Ботев е заразителна, както за тогавашните му съратници, така и за нас, неговите наследници. Човек на словото и борбата, чрез своите творби Ботев ни вдъхновява със силния си патриотизъм, безгранична вяра и упоритост. Безкрайно смел, дързък, деен, той е пример за това как националната кауза се превръща в дело на личния живот, как борбата на цял народ се превръща в борба на личността, как общото триумфира над индивидуалното. Дни преди своята героична и преждевременна смърт, Ботев за пореден път вписва името си в българската история, извършвайки немислимо героичен подвиг – превземането на кораба Радецки. В името на свободата на Отечество България Ботев не се поколебава да се опълчи дори срещу целия свят. Защото вярва, че свободата на България е най-ценното и ще заплати всяка цена, за да се бори за нея. Чувствата, които напълват сега душата ми, ме правят като лъв. Аз съм трогнат от любовта и предаността на своите другари. Нашата девиза е юначество и великодушие. Това са думите и мислите, които вълнуват Ботевата душа, когато е на палуба на парахода Радецки и му предстои да се бори за отечеството си. Неговата първа и най-голяма любов. Времето е скъперник и отбелязва с печата на безсмъртието само истинските подвизи на онези, които успеят да положат своя живот в пантеона на Отечеството. А на днешния ден ние отдаваме почет на всички онези борци за свобода, млади, неопитни, вдъхновени революционери, воеводи, хайдути, хъшове и опълченци, които са се жертвали в името на свободата и независимата България. През по-голямата част от живота си Ботев е бил учител. Вярвал е, че учителят е човекът, който трябва да стои на най-високото място отпред. Първо, за да вижда всички деца, и второ, защото това е било израз на знаещия човек, който е достоен за уважение. Днес ние трябва да образоваме и възпитаваме децата си в сложни времена. Затова трябва да направим всичко по силите ни, да ги научим на това, което поетът ни е завещал, че само свободата, знанието и жаждата да открива света са в центъра на развитието на човека и неговия дух. Заветите на Ботев са валидни за всяка една епоха, защото носят духа на свободата, идеята за борба срещу неправдата и стремежа към справедливост. В нашия свят трябва да отстояваме точно тези идеали и да възпитаваме у себе си и нашите деца чувства като жертвоготовност, смелост и човеколюбие. С това възпитание са живели и са се борили нашите предци. Героите, които са ни спечелили възможността да живеем в свободен и равноправен свят. 143 години по-късно продължаваме да поддържаме жива паметта на всички тези герои, за всички знайни и незнайни войни, отдали живота си в борбите за национално освобождение. В живота на Ботев има две основни оръжия – сабята и перото. И то еднакво добре си служи и с двете. Името на Ботев е едно от най-важните в българската литература. В своите произведения, чрез красотата на словото и неговата сила, той представя своя свят, своите идеали, своите молитви и желания и ни оставя завета си. А ти, Боже, на разумът, защитниче на робите, на когото ще празнуват денят скоро народите, вдъхни всеки му, о Боже,
любов жива за свобода, да се бори кой как може с душманите на народа. Ботев ни е необходим, за да буди примирените и задрямали духове, да изостря нашата чувствителност, да издига националното ни достоинство. 143 години след неговата гибел, той е жив. Той е сред нас, защото ние сме отгледани с историите за подвига на Ботев, отраснали сме с неговото творчество и всеки от нас носи в себе си частичка от непримиримия, борбен дух на поета-революционера. В знак на почет и признателност към безсмъртното дело на поета-революционер и загиналите за свободата на България бяха положени венци и цветя на мемориалния комплекс Христо Ботев.